И здравейте хора, аз съм Минко Иванов. Днес ще играем Майнкрафт. Аз съм в сервера Divictus Gaming. Вие видяхте този сервер. Реших да поиграя малко. Започнах да играя и се опнах ранг Батман. Ето вижте. Ето. Батман. Така и ще ви покажа моята къща и след това ще разгледаме ларповете. Това е нещо като малко ревю на сервера. Това е стаята на моят брат Александър. Играл съм с него в предишни клипове. Тук си има разни нещица по честовете. Да, това е нещо като холът. Тук си имам малък enchanting table. Да, също съм с texture pack, като виждате в момента. Тук ми е малкият честрум, все още не съм започнал да го редя. Ето тук имам разни честове, полшънки за XP. Тук са ми другите полшънки. Тук имам малко храна. Тук имам неща. Тук имам също неща. Тук имам специални теми 2. Тук имам специални теми. Това е Diamond Block, Gold Block, Iron Block, Emerald Block, Golden Apple Enchanted, Golden Apple, Redstone, Emerald, Diamond. И ето това тук са ми китовете. След като съм след като съм ранг, имам бая китове, имам кит стартер, кит PvP, Raid, материал, Legend, Panda, Ultimate, имам кит донатор, Батман и Firework. Work. Така, ето ги и да празнуваме за сервера. Това е Creeper. Трябва да бъде Creeper. И ето за този сервер. Юху! Така, и да хора да минаваме към първия Warp. Той е Warp 1v1. Ето постигнахме Warp 1v1. Тук сигурно е да се биете. Да влезете на опашка. Да, сигурно това е да се бием и отиваме към следващия Warp. И ето хора, това е втория Warp. Това е Warp Build Battle. Все още не съм го играл. Но сигурно се събирате и правите нещо. Да, след като съм Батман имам Ob за Fly. Обаче нямам гейм мод. Мога да се фидвам, хелвам, да флайвам и така нататък. И да ходим към следващия Warp. Ето хора, в момента сме на следващия Warp, който е Warp Crate. Тук след като вводните написвате командата Vault, дават ви два линка, на които може да вводнете. Дават ви разни ключове, ето такива. Разни такива ключове. Аз имам само Divicus. Сега ще отворя един сервер да ви покажа как става. Тук е Christmas Crate. Divicus. Ето. Малко винаги лагва на спална хора, да ви кажа, защото абсолютно винаги лагва на спална. Трябва да си с много мощен компютър, за да не ви лагва. И ето, имаме 128 XP Battle. Добре. И да ходим към следващия Warp. И ето го хора следващия евент. Следващия Warp, това е Warp евент. Тук се раздават евенти. В смисъл, бил съм на един такъв евент. Тук ви слагат честове, вие скачате, отваряте и взимате нещата отвътре. И може да обирате колите неща. Следващия Warp е Warp SMS. Той е бърз и тук лагва понякога. Така. Ето аз съм този ранг. Батман, имам след хваме 25-450 DP Points. DP Points може да се закупите от сайта на самия сервер, който е divictusgame.com. Влизате вътре, купувате си го. Купувате си Points, има коледно разпродаване, 300 Points. 300 Points са ви 6 лева. Daily bonus, какво е това?
Така ми ги командите ми са всичките ранкове от Legend, Panda, Ultimate и Senpai. Разполагам с Kid Batman, Nick, Daily Bonus, ето и Kid Batman. Ето, уникален кит това. Поне ми харесва. Това е Donator Mini, Kit Raid. Не съм го видял. Имаме го, ето го Kit Raid. Имаме и Kit Food, който ужасно ме дразни, когато ми се паднат някой чест, пълни ми цели инвентар. Тук може да си купите Basic Materials, аз купих по поинти. И след като спечелих 25 points, след като спечелих points, цял ден стоях и се отварях на Crate. Спечелих малко points, закупих си ранг Batman и после дадох points на моя брат, за да... Да, и той стана Legend. Подаръци към ранга. Този ранг не съм го видял. Всички команди от Legend до Batman. Това е също като моите, само че за малко повече. Да, също този, само къде има емулт. Full A за 100 дъпа. Да, брат ми е Madara 2. Ето го тук, Legend Madara 2 на последната колонка, втория отдолу нагоре. Е моя брат Madara 2, направихме го Legend. И да, хора, връщаме се в хоума. Не успях да ви покажа всичките ларпове, защото тази програма, с която снимаме паника, ми разполагам само с 10 минути за качване на клипове. Ето го и брат ми. Така, това е брат ми. И сега ще ви покажа. Чакайте малко, ще ви покажа на нещо. Така. Имам команда Trials. Имам тук. И си правя крила. Ще направим като знамето на България. Бял, зелен, червен, бум. И вече си имаме крилца. Както виждате, имам крила. И да, хора, това всичко от този клип. Благодаря ви, че бяхте с мен. Оставете харесите, оставете по един коментар. Абонирайте се за мен и ще си видим следващия клип. Чао!